ще ви покажем много тъпче. Що имаш така тъпа муцина? Това ми е мислещите лице. Добре, сега ще задам няколко въпроса. Какъв ти е процесора? Лада. Колко гигабайта RAM? Какво? Колко гигабайта RAM? Ма какви са тези трудни въпроси, бе? Ама отговори нещо, бе. Отговарям нещо. Добре, колко ти хард диска? 10 гигабайта. И то знаем ли ще? Така. За колко порни ти стига да гледаш на ден? Много. Колко? Много. Колко? Много. Много. Колко? Много. Колкото? Много. Добре, стига с това, то да връщи ме нерви. Така, сега ще правя нещо. Автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. Добре, не стана така. Повтаряй думите ми. Автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. Автобуса, повтаряй с мене. Автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. А къде е спирката, бе? Долу. Повтаряй думите ми. Автобуса. Долу. Повтаряй думите, които аз казвам. Автобуса. Автобуса. Автогарата. Автогарата. Къде отива? На спирката. Сега. Когато питам what's your name, казваш Боб Марлен. What's your name? What's your name? Когато ти кара what's your name, казваш Боб Марлен. What's your name? Аз не мога да го кажа той нещо. Ама не ти казвам да повтаряш думите си. Сега, когато ти кара what's your name, казваш Боб Марлен. What's your name? What's your name? Казвай Боб Марлен просто. What's your name? Боб Марлен. Добре. Къде е спирката? Долу. Автобуса, автогарата, къде отива? Долу. Но повтаряй ми думите. Автобуса, автогарата, къде отива? Чак долу. Ти тъп ли се? Ти какво правиш, бе, младеж? Ти какво правиш? Сядам. Много съм пушил.